Добър ден и здравейте, драги приятели на Национална телевизия СКАТ. Аз съм свещеник Венцислав Илиев, а вие, както във всяка неделя по това време, гледате предаването Църквата на мълчанието. Това е предаването, което ви запознава както с проблемите, така и с предизвикателствата пред Българската православна църква такива, каквито са те в действителност без маска и без грим. Драги зрители, днешното предаване естествено ще бъде повлияно от датата 3 март, която, както и датата 9 септември, по понятни причини разделя българската нация. И според моите виждания това ще продължи още твърде дълго време. Защото в лъжата не може да има единение и без искрено покаяние не би могло да има прошка. Днес ще чуем истинската история, която малцина знаят, а мнозина се опитват да скрият. Историята за взаимоотношенията между Руската православна църква и Българската православна църква, каквито са в историческите документи, а не разкрасявани и идейно моделирани от пропагандата, целяща да промива и да поросява мозъка на българина. Мой гост по темата взаимоотношения между Руската и Българската православни църкви през годините до днес е професор Лизбет Любенова. Добър ден! Добър ден! И добре дошли в предаването Църквата на мълчанието. Вие сте ми за първи път гост. Още от сега ми се иска да си запазя правото отново да ми бъдете гост. С удоволствие, стига да бъде полезна. Да. Благодаря. И госпожо професор, да започнем с първия въпрос, тъй като ние в това време, което имаме, разбира се, не може да охванем всичко това, което би трябвало да знаят нашите зрители, а пък и всеки един българин, предполагам. Така че нека да започнем с въпроса, кое е най-ранното време? Колко време назад може да се върнем в отношенията между Българската православна църква и Руската православна църква? Ми ако вървим назад, ще стигнем до средновековието. Не само по отношение на църквата, а да кажем прословутия Иван IV Грозни от Асенева династия. Това малко хора знаят, че когато пада последната византийска династия, принцесата София е изведена на запад, след това е оженена за руските там царе, наречени по-късно императори. И в тази връзка тя се свързва с брачни отношения с Асеневата династия. Иван IV Грозни е точно такова потекло. Оттам, разбира се, мита за дядо Иван, който щял да освободи България, но мнозина фактически, които употребяват този израз, не знаят, че всъщност той е унищожителя на Волжка България, което е груба грешка по отношение на геостратегическото разположение на Руската империя, защото Волжка България е преграждала пътя, така да се каже, на монголите и след като тя е ликвидирана от руската династия, от тук нататък пътят на монголите на запад към Европа е открит. Ами самото му име е доста притеснително. Грозни, нали? Така... Ема то е страшни на руски, да. Нали? Преведено е страшни. Много така... Притеснително е, да, определено. Да, притеснително е. Ние накрум казваме страшни, но не в тази посока. Сега за него има, около него има много така неизяснени неща, защото знаете, че преди десетилетия препогребаха руските царе и когато ги препогребаха, изследваха и останките им и там се оказа една много доста странна история, защото много арсения има в костите му, което означава, че или е бил сифилистик, или е бил отровен. Едно от двете. Не е възможно и да е лекуван по този начин. Те малцина от царета са си умряли така, както се казва, в постелята от старческа немощ. Тъй, че съвсем нормално и там да има нещичко. Да. Българите, може би, много малко знаят, че всъщност ние имаме московски патриарх, който е българин. Да. Това е Киприан от рода на Цанблаковци, известна търновска фамилия. Неговия племенник Григорий Цанблак също се опитва така да стъпи на руска територия, особено след падането на България под османска власт. Той достига обаче до по-скромната позиция само на московски митрополит
И тъй като е силно мотивиран да освободи България от агарянското иго, от тук нататък той прави опити и завежда наистина в един църковен събор в Италия, завежда около 300 души делегати, в които прави опит за уния, т.е. за една европейска коалиция, борба между кръста и полумесеца, но не му се получава. От тук нататък е гледан с недобро око от страна на руската църква. Земите, които той управлява, обаче след това минават към Полша и по този начин той се вгражда вече, но неговия живот така и не достига до реализация на идеята, която замисля, огромна, голяма християнска европейска коалиция за отблъскване на турците обратно в Азия. Така че тези събития датират много отдавна. Сега от руска страна аз съм спорила и с много колеги. Те не искат и до ден днешен да признаят, че Кирил Методиевски език, литература и така нататък са получили от България. Те поддържат една друга теза, че Кирил и Методий, когато отишли там на своята мисия на Кримския полуостров, едва ли не намерили руски писмена, присъгли ги оттам, взели ги. След това обаче по незнайни пътища и непонятно защо тези писмена се разпространяват първо в Европа, за да може ли обратно да се върнат в Русия. Ако Русия разполагаше с тези писмена, нямаше смисъл от такава обиколка дълга през вековете, за да може тази писмо да се върне обратно. Има много сериозни изследвания, че не само киевските чети минеи, но и други богослужебни книги, включително и първите летописи като Повест временних лет, фактически са книги от времето на Златния век на Симеон, които след падането пък под византийска власт са пренесени в руските земи, оттам са модифицирани, тъй като плагиатството не е било тогава модерно, и са вложени в руски летописи, така че да изглеждат прекрасно като едно добро героично четиво. Ако можем така да съберем най-важното, какво българина трябва да знае за това време? Българина трябва да знае, че ние сме в основата на една нова цивилизация, която е кирилската цивилизация, или както я наричаме ние пак симеоника, защото е известно, че до този момент, когато се появява кирилицата, света е писал само на три признати официално азбуки. За нас е била важна предимно гръцката, ние латински надписи имаме сравнително малко, но от тук нататък, чрез кирилицата, ние създаваме свой собствен културен свят, реал. И когато България по политически причини пада под нечия чужда власт, буквално като цунами това нещо се разпространява като културен феномен, се разпространява в съседни земи. Сега славянистичните теории са много късни. Те са измислени на Запад. Странното е, че са измислени на Запад. Панславизма се заражда първо в Полша, след това в Русия. Русия много късно излиза на историческата сцена тук на Балканите, по проста причина, че тя има да решава други проблеми, които са средноазиатски. Знаем, че до времето на Петър I, де-факто Русия е ориентирана към Балтика, на север, а много по-късно започва вече нейната инвазия на юг. И точно с блъсъка вече, при сблъсъка с Османската империя, естествено църквата започва да се употребява и като политически инструмент. Може би тук е мястото да кажем, че така руската църква има по-особен статут. Може би най-близко до това е да я назовем държавна църква, по проста причина, че тя има обер-прокурор. Сега ние нямаме такъв чиновник, така да се каже, и за хората това е малко той е назначен странно. По времето на Петър. На Петър Първи, да, който така, иска защото да модернизира църквата. Не само да я модернизира, той вижда, че църквата започва да се бърка в ръководенето на страната изобщо. И другото дърпа е назад, далеч от Европа, далеч от цивилизацията, както се каза. И той е бил длъжен по някакъв начин да я отстрани от това и дело, за да може да модернизира държавата. Иначе това е било невъзможно. Вие знаете, че той дори има една заповед специална за махане на брадите на хората, защото то е било така доста странно се изглеждали хората. Да не говорим, че построяването на цели градове, пък да вземем флота, който той го създава и т.н. Всичко това е с хора, които идват от Франция, от Италия, от Централна Европа, където да било специалисти, а църквата определено имала против.
Да, това е опит за европеизиране на Русия, който не се случва. Русия трудно ще бъде европеизирана, независимо, че в момента се правят опити, нали, за един евразийски съюз, икономически, да, който не сработи. Но какво е обер-прокурора? Това е чиновник, назначен от държавата, без чието подпис, абсолютно каквото и да било синодално постановление, не влиза в сила. Сега това изиграва лоша шега в перспективата, тъй като когато идва болшевишкия режим, на практика църквата много бързо е поставена под контрол, защото там се поставят офицери от КГБ, които директно вече контролират църквата. Напоследък така отново се взриви темата за Екзар Стефан. Да, наистина офицерът от КГБ Карпов не само е контролирал руската църква, той се е бъркал и в останалите поместни църкви в съветската зона, ако може така да се изразим. Или... Така, да, точно да, съветската да, зона е. Така че това е лоша услуга за самата църква по проста причина, че тя става държавен придатък и много бързо може да бъде манипулирана. Не само с това, че голяма част от самите клирици са агенти на съответните силови структури, а за това, че държавата има пряк контрол. Сега тук може някой да възрази, че да, на изток имаме цезаропапизъм, а не както е на запад, но на изток имаме още нещо, което не винаги сработва. Това е силното политизиране на църквата. Ако погледнем назад във времето на Възраждането, как фактически се формират националните идеологии, не може да не забележим, че един гръцки митрополит Дионисий Рали всъщност участва в мегалиидеята и в заверите, които водят до освобождение на гръцкия народ и създаване на светска, вече гръцка държава. Тоест, така наречената Вселенска църква на практика никога не е била вселенска. Това е големият проблем. Не само защото в нея доминира гръцки елемент, ние сме имали Вселенски патриарх само един, това е Йоаким, незаконен син на последния български владетел Иван Александър, който е трябвало да бъде отстранен, да бъде далеч от престола, защото и без това държавата е била достатъчно накъсана между истинските принцове и тези, които са от втория брак с еврейката Сара. Но тук проблемът е друг. Имаме ли на практика Вселенска църква? Тъй като мегали идеята винаги е била в интерес и винаги е обслужвала тези вселенски интереси. И тук е големият конфликт. От една страна Русия, в момента в който тръгва да търси излаз на топли морета, и особено след мира в Кючука и Нарджа 1774 година, тя се издейства правото да бъде покровител на Румилет, както са го наричали в Турция, т.е. на всички християнски народи. Те не се изброяват като етноси, а като едно общо християнско семейство. Тази теза не сработва обаче с панславизма, който по това време вече набира доста голяма сила в Русия. И това е първия конфликт, който е вътрешен конфликт и Русия така и никога не го разрешава. Дали ще набляга на славянофилството и оттам освободителните мисии на братята славяни на Балканите, или ще държи на единството на православните народи, които де-факто се извоюва с международен статут, тя да защитава. По тази причина, по дефиниция, в момента в който българите тръгват да създават своя автономна църква, Русия естествено ще бъде против. Защото и се изплъзва точно този международен документ, с който тя има право да оказва влияние върху християните на Балканите. Ами това е всъщност главната официална причина за влизането на Русия в България. Зад Дунава. Посока към проливите. Именно трябва да се даде обяснение защо се прави това, а това е според тях за освобождаване именно на тези хора, които са християни. А пък това християнство трябва да бъде освободено непременно, тъй като е притеснено изключително много от мюсюлманството по това време, от Турция. И така облечено в една много благовидна форма се получава една война, която всъщност е изцяло с едно голямо желание да се стигне до проливите. Тези проливи са една мечта за Русия много отдавна и това е пределно ясно на всички. И всички работят в тази посока, включително църквата. Оказва се, че в тази посока и работи на днешно време една църква, която ние считахме за част от демократичния свят, това е руската задгранична църква,
която много малко време и трябваше да се обедини моментално с Московска патриаршия за целите, които си поставя държавата Русия. Да, разбирам въпроса ви. Ние сме още така под еуфорията на 3 март за някои среди. Сега да се говори, нали, за освободителна мисия на Русия, така би могло, ако сме в зората на българската историческа наука. В днешно време, когато светът е информиран прекалено много, мисля, че е крайно време ние да се разделим така с този идеализъм, особено в говоря от гледна точка на учените. Моя прочит, не само моя, разбира се, е малко по-различен. Защо проливица важна е за Русия? Ами защото ние набираме така малко страни винаги аргументите си в полза на това е ли или не е освободителна мисия. Никоя държава не би жертвала толкова много народ за нечи чужди интереси. Всъщност тук корените са много по-дълбоки, те са геостратегически и те са икономически. Защо? Ами от 1815 година Русия е първи износител вече на нефт. Баку и Кримския полуостров са от стратегическо значение не само за Русия, която е изостанала, но за един елит от олигарси, в които се включват, разбира се, руските династии. Тук е, може би, време да отворим скоба, че те не са руски династии. Те са или шведски, или германски, или полски, или каквито искате, но не е изконно етнически руски. И от тук нататък братята Нобел... И говорещи на френски. Братята Нобел, които са шведи по происход, на практика са наречени защо царете на Баку. Ами защото те много отрано започват да разработват тези нефтени находища. И по тази причина за Русия е изключително важно да държи проливите, тъй като танкерите с нефта от Баку преминават с английско съгласие, затова и Франция, Англия и Русия ще бъдат винаги свързани, с английско съгласие през Суетския канал. Представете си какво революционно нещо е било това да не се заобикаля Африка и тези танкери да не преминават вече този дълъг път, отправяйки се към далечния изток. Имайте предвид, че това е времето, когато вече Адмиралтейството на Англия вкарва двигателя с вътрешно горене в оборудването на корабите. От тук нататък гладът за нефт тепърва ще нараства, за да достигне своя първи пик през Първата световна война, която е наречена Първата петролна война. Казвам това, защото ние в момента сме на друг пик. Преразпределението на Близки изток, където де-факто също имаше опити за освободителни движения. Било с разни арабски пролети, било с комунистически, червени и всякакви други революции. А всъщност зад всичко това се крият едни много стратегически и икономически интереси. Сигурно. Но нека да се върнем на църквата, защото това е основното. Мисля, че всички здравомислещи хора могат да направят така едно изчисление, какво би представлявал света, ако проливите бяха руски. Или всъщност мнозина не могат да си направят тази сметка. Но да го оставим това на политиците, да се върнем на църквата, защото църквата, колкото и да има претенциите, да казва, ние не се занимаваме с политика. Нашата основна работа е да се молим, да разпространяваме Словото Божие, да разпространяваме идеята за мир между хората, за едно изключително добруване, което ни е завещал сам Господ Исус Христос, всъщност се получава нещо коренно различно. За това би трябвало да поговорим и показалец, според мен, за това е точно Руската църква. Вижте, то без политика не може, защото иначе бихме обяснявали доста едностранчиво нещата. Сега Руската църква претърпява наистина голям катаклизъм по време на болшевишката революция, въпреки че този катаклизъм е овладян много бързо. Белите действително изнасят не само 38 000 души емиграция в България, между тях има и много висши духовници. Знаем, тук е бил Дамян Царицински, доста спорният напоследък Серафим Соболев и така нататък. За него ще поговорим специално в следващата част. Да, когато идват в България, обаче те се оказват заклещени от собственото си лицемерие. Какво имам предвид? Опитът на България да създаде автокефална църква още през Възраждането среща яростна съпротива от страна на гръцката, подчертавам гръцката Вселенска църква, по проста причина, че тя не желае да има близост до себе си, особено на 20 км от Солун, българска епархия.
От тук нататък, за да може да угоди на двете страни, граф Игнатиев вкарва в на така наречения ферман, с който е учредена Българската екзархия, един прословут член 10-ти, според който член в смесените епархии трябва да се проведат референдуми, истилями се наричат в оригиналната турска дума, т.е. едни допитвания до хората към коя църква искат да бъдат, към гръцката или към българската екзархия. Проведени са само два референдума, единият в Охрид, другия в Скопие. Българите категорично се обявяват за това, че ще бъдат екзархисти. От тук нататък и Русия, и Вселенската църква разбират, че този процес е опасен и прекъсват абсолютно всякакви по-нататъчни референдуми. 72-а година, на практика, абсолютно самоволно, Вселенската църква обявява българите за схизматици, изведени извън православието, едва ли не еретици. От тук нататък, какъв е интересът на Русия? Интересът на Русия е да върне българите обратно в общото семейство. Казахме защо? Защото тя има такъв правен статут международен. Това не се случва. Българите се обединяват още повече около своята църква. Когато обаче болшевиките вземат властта в свои ръце, голяма част от бялото движение, което фактически включва тези духовници, идва в България. Тези добре, хора... госпожо професор, да. Нека да оставим това като нещо много специално за втората ни част. Драги зрители, ще ни видите след кратка пауза. Здравейте отново, скъпи приятели. Ние продължаваме с професор Лизбет Любенова. Нашия разговор по темата взаимоотношения между Руската и Българската православна църква през вековете до днес. И така, госпожо професор, да отидем на руско-турската война. Руско-турската война по отношение на духовната линия, която проследяваме, е доста комплицирана по проста причина, че руското духовенство няма право да влиза в съслужение с българското духовенство, което през епархиите, през които преминава. Тук имаме една доста сериозна закана от страна на Вселенската църква, че ако има такива съвместни съслужения, руското духовенство ще бъде анатемосено. Представете си еуфорията, влизане на руски войски, освободителни така емоции. В един определен момент руското духовенство влиза в гръцка църква и само там се черкува, само там войската се причастява или се носят походни църкви. Това е дискомфорт. Руското духовенство обаче следва схизмата и отказва наистина подобно съслужение. Още по-драстичен е момента, в който вече след болшевишка революция в България пристига голямо белоемигрантско руско духовенство, защото това духовенство трябва да се вгради в наши нори, то трябва да се изхранва по някакъв начин и да има средства за препитание. Значи аз наричам този момент разселване на руската църква. Да, тя е разселена чак до Америка. Именно, за това говорим. Да. Тя е разселена чак до Америка. Сега, по отношение на България, руското духовенство отказва също да влиза в български храмове. Типичен пример е, да кажем, Горни Воден, където в манастира Свети Кирик и Юлита българското духовенство е отстранено, за да може Дамян Царицински, заедно с своите подопечни там, да влезе, да възстанови Светото Владимировско братство, т.е. самоизолацията на руската църква продължава върху български диоцез. Оставям на специалистите, богослови, да кажат дали това е канонично или не. Опитите на Серафим Соболев да създаде свой диоцез върху чужда църковна територия, естествено, не сработва, тъй като българската църква категорично му отказа подобен комфорт. Това е недопустимо по каквито и да било канони. От тук нататък възниква конфликта. Как това духовенство да бъде изхранвано? Онези руснаци, които са емигранти тук и които приемат българско подънство, нямат никакъв проблем. Това важи не само за духовниците, но и за всички онези, които, примерно, са преподаватели в Софийския университет. От тук нататък обаче останалото духовенство трябва по някакъв начин да се изгради собствен статут. Българската държава и българския народ, които много често са обвинявани, че са неблагодарни и така нататък, гласуват един специален закон, по който закон емигрантите, тук видните емигранти, получават 2500 лева субсидия, тъй като те нямат право на пенсия. Това е от източване на държавния бюджет, буквално. Сиреч, всеки българин плаща за тези емигранти. Това е едно на ръка. В тези списъци има доста така странни претенции на хора, които живеят в чужбина.
особено в Париж, елитни дами, дори приближени на императорския двор и така нататък, също се опитват да получат такава пенсия, такава субсидия. Опитват се или получават? Получават. Така, нека да си дойдем да, на да, те получават, включително любовници на императора, освободител. Така. Но след това вече се надига една вълна, защото всяко прекалено нещо естествено поражда обратна реакция и частично някои от тези пенсии са били спрени. Не е тайна, че всъщност сред бялото движение КГБ успява да внедри изключително много свои хора и от тук нататък агентурата съветската започва да работи много отрано на Балканите, защото под маската на бялото движение и особено на връзките на тази църква тук с структури, които са в Словакия, които са в Прага, които са в Германия, които са в Америка, започват фактически да се промъкват едни много силни протестантски уклони, тъй като по линия на екуменизма започва едно много солидно финансиране на тези външни структури. Много така епизодично, но странно е, че в България, да кажем, Джон Мот, който е един от проводниците на тази екуменическа политика, създават младежка структура, която доста скандализира обществото, тъй като младежите българи са поканени на такива като пионерски лагери на морето, където живеят съвместно и така нататък. Им е интересно определено, да. Да, но това е недопустимо с морала на българина. Да, така. Абсолютно недопустимо. Но странното е, че независимо, че Джон Мот е американец, на практика на тези структури вътре в България стои Руснак, което вече показва едно срастване на интереси задгранични по линия на руската църква и провеждане вече на друга и църковна политика. Този дискомфорт продължава до 1945 година. Значи руската църква категорично отказва да излезе извън схемата на схизмата, когато по нареждане на маршал Толбухин управляващ Трети украински фронт, Втората световна война, 1945 година, схизмата е вдигната. Имаме обаче прелюдия през 1934 година, когато тук пристига руският задграничен архиепископ Александър, който, използвайки частично някои такива нагласи в българската църква, икуменически имам предвид, какъвто е Софийски митрополит Стефан, какъвто е протопрезвитер Стефан Цанков, да. И изненадващо за мен Борис Неврокопски, се опитват да вдигат схизмата. Те преговарят 1934 година с Вселенската патриаршия, но не се получава. Защо? Защото Вселенската патриаршия иска ние да се извиним за нещо, за което нямаме никакви грехове. 1945 година обаче вече провъзгласеният за екзарх Стефан поема този срамен акт за мен. И българите наистина написват, църковниците тук написват един доста унизителен документ, който искат прошка от Вселенската църква. И от тук нататък е обявен така наречения томос, по силата на който ние се отказваме срещу вдигането на схизмата, се отказваме от това да имаме патриаршия и най-вече се отказваме от историческите си претенции върху епархии, които са извън границите на България. Сега, нашата църква е доста послушна в този момент. Не само по тази линия, още след Първа световна война, ние отказваме, въпреки че има такива спорове, ние отказваме да слагаме на епископите титли на древни български епархии. Нямаме Охридски, нямаме Велиски, нямаме Скопски и така нататък. Е, да, но има пък други, така че трябва да ви кажа, че извадиха такива имена, които съществували вероятно при създаването на българската държава. Само да може да се направи някой епископ. Защото да си епископ в България е най-изключително престижна дейност. Макар да си на разположение. Да, така. Руско подворие. Госпожо професор, защо само България има руско подворие? Никъде няма на друго място руско подворие. Ми пак е политическо решение, колкото и да бягаме от политиката. Няма как да ни се случи. Вие затова сте мой гост, за да може да обясните и от едната и от другата страна нещата. Тъй като руско... Какво означава руско подворие? Това нищо не означава. Подворие. А какво означава българи, които са в Москва, в подворие там? Да. Не означава сфери на влияние, лобистки кръгове, защото тези хора, които са изведени там, са верни определено, особено след 9 септември говорим. Така че то е реципрочно. Там също има хора, които работят за създаване на
подводници църковни, ако може така да ги наричам. Не само църковни, тъй като ние сме свидетели, че Българската православна църква всъщност е в едно много братско сдружение с бизнеса в България. От всякакъв калибър и от всякакъв вид. Вие може да видите митрополити, които се движат с кавалкада от автомобили, последни модели, пълна с широкоплещести момчета, които нямам представа за какво ги представят, където се отиде. Можете да видите неща, които са типични единствено и само за тези хора, които България наричат бизнесмени. Ми очевидно охраняват митрополитите така, от миряните. Сигурно, аз... Да. На мен ми се струва странно, на вас не ви ли се струва странно? Аз мислех, че пък всъщност един духовник би трябвало най-много да иска да има контакт с мирените си, а не обратно, да се пази от тях. Но ето виждате докъде доживяхме. Но това не са онези народни пастири, които са от възраждане, които са били истински духовни водачи. Да минем по-нататък, понеже заговори за охрана, за охраняване на църковници в момента в Руската църква, център на Руското подворие, ако можем така да кажем, имаше скандали, си спомняте, съвсем така преди едно известно време, 4-5 години, може би, голями. Църквата дори беше обявена от един изпратен от Русия човек за посолска едва ли не. Която всъщност се опазва от паравоенна организация, която не е българска. Те се наричат казаци, които са разделили България на станици, с една дума на определени точки, където имат свои ядки. В цялото това нещо съществуват и така наречените хора с мотоциклети, които са поддръжници на Путин, така наречените нощни вълци. Значи цялото това нещо съществува в страната и аз мисля, че тези хора, които се считат от държавата за изключително интелигентни, работейки в службите, би трябвало да са наясно с тези неща и би трябвало да ги обясняват на хората. Тъй като не може да се влезе в един храм и да гледаш вътре двама главорези, които седят и правят фейс контрол на този, който влиза. Дали може да влезе или не може да влезе. Ми вижте, аз съм много далеч от службите. Никога не съм имала нищо общо разбирам, с тях. Така е, но... И това, за което говорите, аз го научавам само от медиите. Нямам друга информация. Да. Сега, що се касае... Не отидете веднъж в Руската църква, ще видите. Не, благодаря. Имам достатъчно български храмове. И аз така мисля. Самия храм наистина е бил подворие някога. В смисъл посолска църква. Не подворие, посолска църква. Да. Защото той е бил в огражденията, така да се каже, на руското посолство. Защо е така? Защото по линия на схизмата има конфликт. Не може да се изгражда друга църква на българска територия. Разбира се. Същото е и с храма на връх Шипка. Значи там също има опит да се построи този храм, да има руска семинария, т.е. то да бъде точно като руско подворие, но старозагорският митрополит Методий, наричан още Кусев, се противопостави изключително рязко. И той казва, добре, правете си каквото искате, но аз тези ваши семинаристи няма да ги вграждам в нашата църква, няма да ги признавам като духовници и ще бъдат третирани по същия начин, по който ни третирате вие, т.е. като схизматици, като нещо извън църковния български диоцез. И тогава вече, дори при освещаването на храма, там има компромис, който отново е политически, защото пристига нище руско военно духовенство, което да има някакво съслужение с старозагорския митрополит. Така че такива опити са правени и те са частично успешни, бих могла да кажа. А това, че в момента руската църква е изведена извън оградата на посолството, вече е късно решение, когато посолството е преместено. Като ви слуша човек, може да се зачуди всъщност, ние имаме ли някакви църковни връзки между България и Русия или те се базират единствено само на политика? Ами вижте, изтока е политизиран. Църквата е такава. Нима Вселенския патриарх Вартоломей се държи като духовник. Не, той се държи също като политик. Да, така е, така е. И като в България по покана на светски лица, позволява си да влиза в чужд диоцез,
без да иска предварително съгласието на българската патриаршия, което показва колко така безавторитетна е, за съжаление, тя. И в последния момент нашите ходят, тичат, уж връчват покана постфактум и така нататък. Това е много унизително. Ами той е така и с папата. Единствено не е така с руския патриарх. За него има вечна покана тук, доколкото знам. Той може да идва когато си иска общо взето. Но последния път се така дипломацията нещо му изкуца, мисля. И... Да, той прекали с риториката. Да, прекали с риториката му изкуса, и имаше реакция. И заслужи съвсем така, правдиво си заслужи това, което го последва. Ако съм на негово място, аз бих се зачудил доста дали повече да посещавам страна като България, която го изпрати с необходимите почести. След това, както знаете, той е една доста спорна фигура от гледна точка на неговото служение, не само в църквата, а и в службите за сигурност. За него ще направим едно специално предаване. Очаквам един мой колега да се освободи от задължения, които му тежат в този момент и няма време. Ще направим едно предаване, с което да можем да осветлиме нашите зрители върху житието и битието на този светител в Русия, който всъщност е, как да кажа, най-важната фигура, с която нашата българска църква общува, без да се притеснява. Айде така да го наречем. Да, аз съм далеч от тези неща. В смисъл, трябва наистина там специалист да ги коментира. Още повече, че като учен не съм била допускана. Правила съм опит да работя в руски архиви. В руски архиви, но не ми се е получило. А по отношение на моторизацията, за която намеквате, ми тя има в българската църква. Да, за това нека говорим. Не забравяме и един така самолдавил се там митрополит, който караше супер хибридна кола. Ами казали сме... И сам се похвали, че беше втората след Обама, която значи, има в света. Ето за сетен път се разбира, че да. Морските дарове не са чак толкова полезни, колкото ги описват в книгите за готвене. Някой път могат да носят доста сериозни последствия, които са опасни за здравето. Тъй, че нашите митрополити, които евентуално имат някакви контакти извън църквата, трябва да внимават. Не е препоръчително да ходят на море. Вижте, това е... има нужда от едно наистина, как да кажа, прочистване. Не само на нашата църква, но въобще на православието. Защото виждате какво прави Вселенски Вартоломей. Идва в България, иска имоти, които ние де-факто сме разплатили. Така сме подложили под гърбието си. При спогодбата, да, му ловка в Андарис и сме дали много повече свои имоти, но въпреки това той атакува, иска си Черноморието, иска си някакви гръцки храмове, иска си някакви гръцки имоти и така нататък. Аз бях учуден, че... Това е така добре. Аз бях учуден, че в Северна България се водят служби Българската православна църква на румънски и на влашки. Да, защото при последното преброяване румънците вкараха в графа власи фактически българи, които живеят не може български сам границата. Диоцес, български диоцес официални може, език е, виждате, е българския. Да. Доколкото аз поне съм запознат. Значи след като, както казах, под гърбието на Българската православна църква е свободно, всеки би се възползвал от него, или... Значи хората не изоставиха националните си идеали. Това е нещо, което ние не можем да разберем. Във всеки голям град в Гърция има улица Василий Българоубиец. Нали? Гърция е в Европейския съюз. Така. А ние се оказахме, как да се каже, по-праведни от праведните. Ние сами режем корените и националните си устои. То от тук тръгва. Точно така. Ето ви сега 150 години българска екзархия. Ами нямаше общонародно честване, защото някои среди решиха, че това е схизматична църква. Добре, ако ги нямаше онези схизматичите в кавички, къде щяхме да бъдем ние днес? Най-велика и най-полезна за народа си българската църква е била по време на схизмата. Естествено. Това е, да. Това е парадокса, който всъщност определя абсолютната самостоятелност на българската църква тогава. Тя тогава е наистина самостоятелна, защото никой ни пречи. Вие сте схизматици. Окей, нека да сме.
ние ще си вършим работата като християни, пък нека да сме схизматици. Да, по отношение нали? На богослужение нищо да. Схизматично няма. Да, цялото това нещо, което, цялото да. Това нещо, което, което обединява православната църква изобщо, в повечето случаи пречи за развитието на църквата в нейния национален план. За грижата, за грижата за тези хора, за които е призвана да съществува тая църква. Ако за нас трябваше да се грижат гърците, тогава за какво ни е наша църква? Ако трябваше да се грижат руснаците, за какво ни е наша църква? Значи ние имаме наша църква, защото ние имаме нужда от нея. А дали тя вече има нужда от нас, е отделен въпрос. Последен въпрос. Няма. Последен въпрос. Иначе каква църква е тя? Последен... Чиновническа. Е, да. Така е. Последен въпрос. Серафим Соболев. Ще ви помоля накратко, тъй като времето се изплъзна между пръстите ни като пясък. Вижте, аз моята позиция е известна. Аз в много медии съм го коментирала този въпрос. Изкуствено така създаден идол. Казвала съм дори на хората, които... Хората му пишат писма, да, което е твърдо удобно. Да, слагат му там лещици. Ми, нека да отидат наистина в руската църква, там където е погребан. Първо да видят, че не е погребан по православно изток-запад. Храма бил виновен. Добре, второто нещо да видят иконописта. Значи там има крепостна стена на Сердика. Серафим Соболев е в целия си ръст огромен. Така Христос е някъде там съвсем като запетайка на, на дясната страна, само че върху крепостта на Сердика се вее руския трибагреник, не българския. Наколко крачки е това от българския парламент? За каква независимост, за каква самостойност, за какво национално достоинство говорим, когато това е иконография? И върху, повтарям, върху крепостната стена не се вее българско знаме, това е Сердика. А се вее руско знаме. Да, цветовете са много близки, изходни и някой не искат да ги забележа. Значи политическият далтонизъм не работи в интерес на българската държава. Който иска да си го почита, това вече вярата си е нещо много лично. Този човек е компрометиран. Има достатъчно доказателства, че е бил развратник, че е бил пияница. Не пуснахме и може би тук сбъркахме един запис, който запис беше от жена, която е жива и която с треперещ глас съобщи как той е изповядвал в кавички ученичките от руската гимназия. Добре, нека да... Да, да спрем до тук, защото да, стана да вече да много нелицеприятно. Да, защото да, нелицеприятно да, определено. Скъпи приятели, с това, колкото и да е нехристиянско и неочаквано, ще привършим тази тема за сега. Но тази тема винаги ще бъде отворена, както трябва да е отворена истинската история и документите за тези неща, които се случвали. А не те да бъдат рисувани по начина, по който им се иска на някакви хора. Нас не интересува какво става с Българската православна църква и защо тя по някакъв начин или по много начини, или заради определени неща, се влияе. От кой ли не? И е подвластна на толкова много неща, които не са типични за една църква. Всички ние, ако искаме да имаме Българска православна църква, трябва да я направим такава, че тя да бъде наистина наша Българска православна църква. Благодаря ви за вниманието и ви желая един приятен ден. Всичко най-добро до нови срещи.